Кошмара, Хасково, квартал Република, фамилия Кърча. Тук няма много думи, има име. Мощна фамилия, здрави хора, за своите стоят от първата до последната дума. На добрия добро, това е закон, на лошия дистанция няма разговор. Ангел Кошмара казва директно: Кърча са тук и това е достатъчно. Хасково знае, квартала Република знае, който има уважение получава. Вали, гърми, Красимира и Сонгю, пак им върви. С Ангел Кошмара, гърми, Красимира и Сонгю, пак им върви. С Ангел Кошмара. Кърча, име, Кърча, сила, Кърча, фамилия. Това е. Не се хвалят, просто се знаят. Празните приказки сами изчезват. Който идва с добро, посрещат го с добро. Който идва с лошо, затварят му вратата. Това е правилото, това е начина. Семейството е първо станало, то е вятър. Красимира и Сонгю да им върви всеки ден напред, всеки ден нагоре. Ангел Кошмара от сърце и без преструвки. Вали, гърми, на Красимира и Сонгю, пак им върви. С Ангел Кошмара, гърми, на Красимира и Сонгю, пак им върви. С Ангел Кошмара. Хасково, запомни името. Квартал Република, знае името. Фамилия Кърча, това е името. Ангел Кошмара. Красимира, Сонгю, Вали, гърми, пак им върви. Мощна фамилия.